В този ред на мисли съм искрено зарадван, че така разширявате предмета на компетентност на тази комисия в посока господин Петър Петров. За съжаление, това е неофициално разширяване. Надявам се и към Алексей Петров да го по същия начин да го разширите към Кърл, към много хора, които могат да свършите полезна работа. Но това си ваша преценка. Нали? Алексей Петров е опасно, затова няма да там се снимава. Дай ще го пропуснем този момент. В този ред на мисли, дали е известно на министъра на вътрешните работи. Министъра на вътрешните работи, всеки дългогодишен служител на МВР. Та практика е известна. Аз не съм дългогодишен служител на МВР, но съм правосъдна система, след като на мен е известна. Е известна на от кварталния полицай до министъра на вътрешните работи. Както ми е известна практиката за отчитане на всички началници в МВР, висостоящите, както в митниците. Ме разбирате какво означава отчитане. Финансов аспект имам предвид. Като в някои моменти е по-малко и по-контролирано, дори в момента безобразно, като в момента на база на така великата реформа, която господин Рашков проведе в МВР, резултат от който е насипното му състояние и будна кома, ако предпочитате, но това няма значение. Това са щети за държавата, но държавата никога не интересува, така че да си говорим по-нататък. Кои са тези лица, които са най-отгоре и така нататък, и така нататък. Но вие всеки ден сте с тях, нали, сглобихте коалицията, господин. Вие мен ме питате. При положение, че някои седат с кута, пият кафе, не знам какво правят. И вие ме питате Борисов дали е ръководи държавата, след като през нощта маха външния министър, защото не слушка. И за да не влезе на Борисов Магнитски. Ма вие сериозно ли ме питате за това нещо? Ай, моля? Ама не правя предизборно, говоря му. Ама вие правите същото нещо. Еми, нещо се притесните за господин Борисов. Не, никак не се притесните. Ще ви се кара гласа. Ще ви се кара. Сте се изправили сам пред срещу политическия поклук. Така ли съм написал? Как съм написал? Никой от нас не си е позволил да го убити. Аз само. Някой се разпознали? Не, не. Само ви казвам, че никой до сега от нас не си е позволил да ви убити. Ама то няма смисъл, защо да не отмишлявам? Защото нямате причина. Да, да. А вашата е видима, да ви кажа за целия български народ. Да, нека да така, ще продължим и за въпрос. Да, и да се концентрираме върху отговор. Думата Борисов предизвиква шок. И страх. Господин Гешев. Нема да ми заливат вас, спокойно, не се присъединете. Господин Гешев, борен си начин. Така, групи за влияние. Групи за влияние има навсякъде, и в Народното събрание, и по тази причина не се приема закон за лобизма. Ние ви питаме за правосъдна система. За правосъдна система, да. Всеки втори адвокат е лобист, ако искате, предпочитайте, без риск да се обидат. По определен начин се трябва да го съдебна. Да, съдебната власт. Вие се занимавате с наказателното право, там са най-малки мизите, да го кажа. Това е, че сериозните са в гражданските дела, административните, с където не се занимават, и търговските дела. Защото там процента, както чувам, вече върви към 20% от материалния интерес. Това е конкретика ли? Може да сметнете по едно данъчно дело, където има данъчно облагане, колко е плюсът. Сега ще никой не се занимава с това нещо, там си върви тихо. Пострадала е държавата, от едната страна е държавата с юрисконсулта, никой не го интересува и си взимат и не процент. Ето къде има проблем, мога да пусна дали е вярно или не е вярно. Така, но за някакви древни гонорари в наказателните дела правим комисии. Добре. Какви бяха други въпросите, господин Владов? Карате по кратко, казах, няма вашата така квалификация и компетентност. Или може би, понеже много се разпростирате странични въпроси заради това. Ми, всеки има право на мен, господин Минчев, ние сме демократична държава. Обаче вие сте задължени да защо на делото. Извинявам се, не дел. Защо образувано производство по казуса с Пепи и Еврото? Едва 23-та година, въпреки че тези данни бяха известни все още 2020 година. Какво наложи тези години забавяне? И не споменахте дали атентата също вас има нещо общо с тези групи за влияние и с лицата, за които предизвикват с тях тук и сте почитали с някакво устройство. Трагично, тъжно, не е смешно, но това беше друга история. В този ред на мисли, кога се образува едно дело, преценява съответен магистрат, както вие преценявате кога и какъв закон да приемете. И не е ваша компетентност, нито моята като главен прокурор,
направите оценка кога се образува на досъдебно производство, се образува, когато има доказателства. Факта, че никой не образува на Петров, включително на Мартин Божанов, включително на олигарството, след по мое време. В момента всичко се осребрява, скешва и, както знаете, господин Прокофиев спечели 200 милиона, защото вашата антикорупционна реформа доведе до това, че са тези ниска за 200 милиона и тия 3 милиарда, които бяха запорирани, ще се отидат съответните олигарси. Ето, това е вашата съдебна реформа. Та, в този ред на мисли, за това е образувано досъдебното производство. И ме питат защо не е арестуван Борисов. Защото ми трябваха 2 седмици. И логичният въпрос е кой се изправи срещу това нещо, единствено тази държава, а не защо късно. И той щеше да е първия, може би някой в Народното събрание, втори, трети, четвърти и пети. И резултатът е ясен. Вие показахте всички индиректно през Висшия съдебен съвет, който клекна политиците, вие го натиснахте, заплашите и така корумпирахте, че отгоре на хранителната верига са политиците. Борисов, Пеевски, Асен, как беше Василев, Кирил Петков, Атанас Атанасов, Христо Иванов, сега някой отпаднаха, ще дойде други, ще се сглобите пак и така. И системата продължава да си функционира, просто парите върват в друга посока. Това е положението. Какво беше друго, господин Иванов? Какво за медиите? Сега и за медиите ще отговорим. За това, което каза съдия Цариганско, господин Гешев, че в едни медии излизат статии на база, на които прокуратурата се самосезира. И това е тенденция в едни определени медии да излизат подобни публикации. Какво знаете вие? Виждате ли нещо наредно в това? Самосезирането, голямата част се преценява от съответен наблюдаващ прокурор, кога се самосезира и коя медия. Сега много хора се самосезират от различни медии. Аз не питам кой се така ползва капитал от Дневник и други такива медии, които са свързани с господин Прокопиев и за какви цели. Всеки може да се преценява коя медия харесва, коя не харесва, коя как определя. Факт е, че медиите, ако ви кажа България, те са зависими от собствениците си и от плащата. И почти независими медии няма. А има интереси. Тук нататък съдия Цариградска не смятам да я коментирам. Тя е лично засегната, има си своите причини да си кажа прави неща. Така че в лични драми не смятам да влизам. И какво тя смята, откъде го знае, откъде не го знае, за мен е много странно, след като аз не го знам тогава. Първо тя го знае, така че това влизаме в някакво дребно теми, което от кои медии и какво има отношение към Мартин Божанов. Това нещо. Добре, да, ако ми обясните, ще го говоря. Сигурно е нещо много важно. Последно ми отговорихте, дали познавате Петър Петров? Петю Петров. Него познава цяла София в моята сфера на дейност. Какви отношения сте имали с него, ако го познавате? Нали ви казах, че той и аз го познавам. Даже имаше едно подробно интервю с госпожа Бенатова и Галина Шкерова. Ако искате, мога да изгледате там, да не ви губа времето, подробната версия, пълната версия. Сега ще ви кажа кратката версия. Кратката версия е, че още 96-та година той беше прокурор в района. Включително след това е бил началник мой в следствието като заместник директор. След това аз съм бил началник, след това напусна и така нататък. Дълга и широка история. В един момент даже участваше в моето командироване в Перник, което някой възприеха като наказание, аз като награда, защото не подписах едно обвинение и така нататък. Дълга и сложна история, така че имам. Работил съм по дела с него, като следовател, като прокурор, като всякакви служебни отношения. Бил съм в една реална следствена служба с първата му жена, която фамилията забравих. Каква е така, че няма да използвам. Малко име. Виждал съм го постоянно, когато бях позициониран като прокурор градска в сградата на Монтевидео, където е следствата. Това се е много важно да ви питам. Вие познавате ли Борисов и виждали сте го в какви отношения сте? Какви отношения сте с господин Борисов и господин Борисов? Това е въпрос. Какви отношения сте? Коалиционен партньор го избрахте. Какви отношения сте? Е, това ми задавате въпрос. Какви отношения сте с господин Борисов? Чакайте, не задавате ли въпросите, господин Борисов? Може? Не задавате ли въпросите? Така ли? Да. Не мога да питам.
Това не може. По българската конституция не мога да питам. Страх ли? Не, също. Не, не, не. Ако не ви е страх, нека да питам. Мен не ме е страх. Не, аз съм адвокат на справедливост. Колеги, моля да няма дискусия. Господин Гришев, тези въпроси бяха зададени в контекста на групите за влияние. Какъв е предмет на тази комисия и какъв... Най-голямата влияние сте вие с... Къде сте сгубихте? Какво голямо влияние? Същия контекст ви отговарям. По темата съм. Не бих така. Темата са добре. Най-отгоре. Ама вече не сте дете. Много ли е забавно с темата, не е чак толкова забавно. Да. Не е забавно. Да, тъжна е за цяла България. Не, прав сте. Надявам се, че сте го осъзнали все пак. Да. Радвам се, че сме на мнение. Така. По отношение тъжно. Групите за влияние. За темата на господин Гешев бяха зададени въпроси. Какво за групите за влияние? Колко са? 86. Добре. Какво направихте да противодействате на тези групи? В момента, в който имаме информация, са образувани дела и са извършени действия. Вие трябва да попитате защо вашите служби пазиха контрабандни канали, които бяха известни преди 3 години. И ще ви кажа защо ги пазиха, защото се отчитаха на правителството, което да бъдеше повече на информация. Мисля, че излезе повече. Сериозният въпрос, защо службите са подали информация на прокуратурата, за да бъдат арестувани когато бяхте в правителството. А не в момента, за да се използват. Съвсем извън рамките на въпросите. Отговарям с примерите.